Животът може би не винаги е здраве, в него има много болка. И чрез болката разбираш, че си жив. И това е, което всъщност може би ме е накарало да пиша тази книга и въобще да пиша. Понякога и други емоции, разбира се. Възмущение. Или пък някакво смътно желание да споделя нещо, което ми се струва важно за хората. Съм го писал предимно за себе си, разбира се, но най-вече, както посвещението на тази книга гласи, аз искам поне моя син Алекс да знае какво е занимавал неговия баща през неговия доста дълъг живот.